Какво ще се случи утре, 6 февруари, в следващия епизод на индийския сериал "Свободна да избира", който се излъчва всеки делник? По-нова! Димпъл се чуди дали смъртта на Майя ще заздрави връзката на Ануч и Анупама, но Барха се съмнява. Ван Радж съветва Анупама да последва мечтата си и да замине за САЩ. Лила и другите се надяват, че Анупама няма да си тръгне, но тя мълчи. Ван Радж за пореден път насърчава Анупама да преследва мечтите си и да не се отказва от заминаването. Ануч е щастлив, когато Анупама потвърждава решението си. Малти Деви научава за смъртта на Майя и се притеснява, че Анупама ще се разколебае. Тя решава да присъства на погребението на майката на Ану. Ануч заявява, че Ану се е заключила в стаята си. Той и Ван Радж разбиват вратата и я намират заспала, с разпръснати снимки на Майя около себе си. Ану се събужда и с сълзи на очи умолява Анупама да не я напуска. Малти напомня, че Анупама заминава след 2 дни. Малти не вярва, че Анупама ще изостави Ану и я предупреждава, че ще има последствия, ако не го замине. Анупама споделя с Ануч своите страхове, че Ану ще се обвинява цял живот за смъртта на Майя. Ануч я утешава и настоява тя да се фокусира върху заминаването си. Ануч планира да скрие истината от Ану, но Барка дочува разговора. Кинжал вярва, че единствено Анупама може да вдъхне смисъл в живота на Ану. Паритош смята, че Анупама не трябва да заминава за САЩ, но Кинжал го обвинява в егоизъм. Лила подчертава, че само Анупама може да вземе решение за бъдещето си. Канта насърчава дъщеря си да замине, уверявайки я, че Ануч и Ану ще се справят. Анупама е разкъсана между вината си към Ану и мечтата си за танцова кариера в САЩ. Барка подозира, че смъртта на Майя не е случайна. Ануч обяснява, че тя е загинала, докато се е опитвала да спаси живота на Анупама, но моли темата да не се повдига повече. Ану тайно дочува истината за смъртта на Майя. Анупама усеща, че нещо не е наред, а Паки потвърждава, че Ану не се чувства добре. Анупама отива при Ану и научава, че е получила паник атака. Лекарите предупреждават, че състоянието й е критично. Малти Деви настоява да поговори с Анупама. Ван Радж смята, че Ануч трябва да поеме отговорността за Ану. Насаме той признава на Кавия, че се страхува, че Ануч ще задържи Анупама в Индия. Анупама успокоява Ану, като и пее. Барка подозира, че Ану е научила истината за смъртта на Майя. Всички се радват, че Ану реагира. В същото време Малти Деви става все по-изнервена. Тя обвинява Ануч, че се опитва да спре Анупама. Анупама получава съобщение от Малти Деви с молба да се срещнат спешно. Канта и Бавеш събират багажа на Анупама, осъзнавайки, че заминаването й е след 10 часа. Анупама уверява Малти, че ще замине, но тя я предупреждава, че предизвикателствата все още не са свършили. Ануч се тревожи за състоянието на Ану. Лекарят съобщава, че Ану не реагира на лечението заради шока.